началото бе Сани, която изпя следното. Ох, банана, ох, банана, кеф ми става, щом го хвана. Но Иван Данов от Враца я занули с друг велик текст. Ватман съм от Враца, карам тролейбус. Супер мацки возя, знам, че имам вкус. Данов, разбира се, имаше нечовешки изтънчен вкус. Но дори той се предаде пред Валентин Валдес и великия му застрахователен хит, в който се пееше «Евала на холдинга, евала без София! Застраховайте при нас! Холдинга е символ ваш!» Так му си мислехме, че Яворов не е в състояние да създаде нещо по-добро, когато изпухнаха Марко и Снежина с тяхната секс-машина, където между другото се казваше, че през гората мина секс-машина, който хвана, братче, не подмина. До някоя година в края на 90-те всичко това бяха просто симпатични глупости. Но през първото десетилетие на новия век Пайнера взе нещата в свои ръце. Така чалката от наистина симпатична глупост се превърна в сериозна глупост, която създаде опасни малоумия като «Бясно карай на черверо», което очевидно възхвалява пиянското шофиране. И «Ти си малка штракалка», което пък на своя ред утвърждава и без това негласната педофилия на средния български мъж, който не намира нищо лошо в това да задиря дори 14-годишни момичета и настоява, че те си го търсят и без това. Този наш анализ спира тук, защото е почти невъзможно да се опишат всички социокултурни вреди, всички, които тази музика е нанесла до момента.